госпожа Динкова, за да обяви награди класовете с най-много продадени талони за благотворителния бал на училището за Калевите празници, след които ще бъдат изтегнати големите награди от томболата. Добър вечер на всички! Знаете, че по традиция по време на Калевите празници на концерта финализиране теглянето на една томбола. По-дребните награди вече сме ги изтеглили и са раздадени в училище. Но преди да изтегля наградите, големите, искам да обявя кои са първенците по най-голям брой продадени билети. Започвам първо от благотворителния бал. На първо място госпожа Красимира Кинева, втори Г клас. На второ място четвърти А клас с класен ръководител Пенка Ласло. На трето място госпожа трети В, простете, с класен ръководител госпожа Тонева. За най-много продадени билетчета покани по време на Калевите дни, на първо място 6 В клас с класен ръководител госпожа Радка Лазарова. На второ място 8 А клас с класен ръководител Андриана Михайлова. И на трето място втори Г клас с класен ръководител госпожа Красимира Кинева. На току-що обявените класове сме закупили по една почерпка. На тези от тях, които бяха на спортния празник днеска, вече се опитаха лакомствата. На останалите, които имаха ангажимент в чудесния концерт, това ще стане в понеделник. И понеже ми е много отговорна задачата да изтеглим 4 най-големи награди, аз съм си взела двама помощника от нашите най-малки талевчета. Това са бъдещите първолаци. Грациела и Томислав. Един чудесен спортен екип. Само искам да ви кажа, знаете, че ако обявения номер го няма в залата, продължаваме да теглим. Това е нашата традиция. Номер 9. Номер 9. Заповядай, здраве да си го носиш. Така. Следващата награда е един часовник. Един часовник. Номер 442. 442. Отива в класа с най-много продадени билети. 70 на брой. Следващата награда е клавиатура, мишка и топ колонки. 475. 475 и отново в 6 В. Грациела ще изтегли голямата награда. Голямата награда е МП4.
директор на нашето училище. Здравейте, талевци! Честит празник на всички! Уважаеми гости, благодарим ви, че в днешния празничен ден бяхте с нас. Скъпи колеги, благодаря ви за вложения труд, който показахте тук през цялата година. Днес ние се насладихме на всичко това, което вие невидимо и видимо сте вложили в децата. Уважаеми родители, да са ви живи и здрави децата, бъдете живи и здрави и вие, за това, че сте толкова неуморни и всеотдайни в грижите си за всичко това, което правите за тях.